Често ходехме с родителите ми на вилата, и там имахме прекрасна съседка, Леля Мария. Тя беше зряла, красива жена с приятна фигура и женствени форми. Мама беше близка с нея, затова Мария често идваше на гости у нас. Особено забележима беше в леките си рокли. Стройни крака, тънка талия и изящни извивки създаваха образ на истинска муза. Дори момичетата на моята възраст изглеждаха по-малко привлекателни до нея. Една вечер седяхме цялото семейство край огъня, и Леля Мария се присъедини към нас. "Здравей, Иван", каза тя с мек глас. Неочаквано седна поблизо до мен. Усетих топлината й наблизо. В момента, когато родителите ми отидоха за шишчетата, Мария леко се наведе, и ми се стори, че това не беше съвсем случайно. Пред очите ми се разкри красота, от която се смутих и се обърках. "О, Иван, извинявай, не беше нарочно", усмихна се Леля Мария. Аз се притесних, но в душата си не бях против да задържа погледа си върху нея. Когато родителите ми се върнаха с шишчетата и ароматния кебаб, забелязах в очите й нещо особено, лека игривост и загадка. Тази усмивка сякаш намекваше за нещо повече. От онази вечер между нас сякаш се появи невидима нишка. Погледът й стана особен, пълен с тайна. От тогава започнах да забелязвам, че Леля Мария почесто задържа погледа си върху мен през тънката ограда, докато стоеше в градината си. Усмивката й беше мека, леко лукава, и ми се струваше, че иска да каже нещо, но го пази в себе си. Един ден, когато родителите ми заминаха за зеленчуковата градина, я видях до оградата. Тя поливаше тревата в лека рокля, която леко се вееше от вятъра. Нейната изящна фигура и женствени линии изглеждаха особено привлекателни. Изведнъж Мария улови погледа ми, намигна ми и с жест ме повика при себе си. "Иване, щом не си зает, ела. Ще ми помогнеш с цветята", каза тя тихо, а в гласа й се усещаха игривост и топлота. Бързо се съгласих и след минута вече бях до нея. Смущението ме обземаше от време на време. Погледът ми сякаш сам се притегляше към нея. Наоколо цареше особена тишина и леко вълнение. "Дръж, Маркуча", каза тя и влезе в къщата. След няколко минути се върна с бутилка вино и 2 чаши. Усмивката й беше мека и доверчива. Сърцето ми заби побързо. "Ти ми помогна, сега аз ще ти помогна", каза тя, намигайки, и ни наля по чаша. Аз се изчервих и усещах как вътрешно ме обзема вълнение. Иване, имаш ли вече приятелка?" попита тя с лека усмивка. "Не, още не, Лелю Мария", признах тихо. Тя ме погледна право в очите и каза с мек, почти шеговит тон: "Вече си голям. Време е да се учиш", в гласа й имаше и загриженост, и топла игривост. В този момент ми се струваше, че ни очаква нещо особено, забранено и загадъчно. Докато седяхме с чашите вино, Леля Мария ставаше все по-открита и усмихната. Очите й блестяха от топлота и загриженост, а усмивката й изглеждаше особено искрена. Между нас се появи усещане за особена близост, сякаш невидима нишка свързваше погледите ни. Атмосферата на вечерта беше изпълнена с лека магия и меко сияние, а аз усещах вълнение, което ставаше все по-силно. Иване, хайде да вървим", каза тя, хващайки ме за ръката. Влязохме в стаята и там продължихме разговора си. Светът около нас сякаш изчезна. Останаха само доверие, топлота и усещане за тайна. Тази вечер стана за мен истински урок, не само за порастването, но и за това какво означава да се довериш на друг човек. Не разказах на мама за това. Всичко, което се случи, остана мой личен секрет. Но спомените за онази атмосфера, за меката светлина, усмивките и особеното разбирателство между нас пазя и до днес. От тогава често ходех на гости при Леля Мария. Всеки път това бяха специални срещи, уютни разговори, доверителни беседи, усещане за спокойствие и топлота. Тя умееше да пази тайни, винаги оставаше мъдра и предпазлива. И благодарение на това нашите срещи оставаха само наш малък секрет. Приятели, благодаря ви, че изслушахте историята до края. Абонирайте се за канала. Предстоят още много топли и душевни разкази.